В смисъл, не че сте по-зле или нещо от този род, просто Ти, така. ти, ти от Габро ли си? Не. Що? А? Нищо, нищо. Какво викаш? Не, бе, нищо, бе, откъде си? От Пловдив съм. Браво, Пловдив. Вики, тук Еми, ли си? моля? Добре. Добре. Играеш ли CS? Не играя. Нямам време за такива неща. Еми сега как се говориш по скайп? Как си говоря? Сега стана по-късно, пък и човек трябва и да почива. Не може само да свириш, то се Добре, измаряш. ами ако си щупиш пръста, какво правим? Как ще свириш? Еми, желателно да не го чупиш. Ме, пианото, ако ти отворя едно уста, какво правим? Пяното какво? Нищо. Ако ти отгоре деца затваря, ако ти падне на пръстите. Няма как да падне. То е направено да не ти пада върху пръстите, пък и това не е пиано. Това е роял. Пяното е едно по-високо и Знам какво е, по-тясно. знам какво е пиано. Добре. Ма тако се изглежда отстрани. Какво? Нищо, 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 нищо. Ти на колко са години, бе? На 12? Отличник ли си? Какво? Отличник ли си? Ами, не, честно казано. Двойки имаш ли? Нямам. Що? Нямам, то ми смисъл, аз съм в музикално училище и не трябва да имаш двойки, защото иначе ги изключват. Тази година имаме 4, които ги изключиха. И Браво. един, който повтаря. И смисъл ги оставят и те си тръгват. В България търси талант. Това са тия шоута, въобще не се занимаваме ние с тях. Що? Те са по някакъв начин, те са повече за певци, за танци. Ние ходим по... Да, бе, има и такива там някакви деца правят на идиоти. Има, обаче почти никой не свири на пиано. Повече сме на китари и пеят и Абе, така. Става по... вървим покажи как става там пък. Абе, как да стане? То ти трябват връзки, да имаш някой познат Еми, ти в това можеш ли да шоу. пееш? А? Да пееш, можеш ли? Висок ми е много гласа и... Какво е да Е, ти висок гласа? няма да ви пея песни сега, хайде. Ами, моля се, те набързо припевче. Коя песен искаш да ти изпея? Коя ти искаш? Е, кажи ти определено де, ти ме караш да пея. Ами добре, моето момче, значи... м, Пи ми, пи ми на фики, на фики. Не бе, коя решиш? Чакай, сега ще ти кажа една песничка. Нали си тука? Тук съм да. Ти Само какво? само да предупредя, поп фолк и чалга не пея. Що? Еми, какво се пее? Пея са други песни, не е само това музиката. Че какво рок не пееш? Рок пея, ама нали ти казвам, гласът ми е много висок, не мога да пея толкова. Чакай! Аз ще ти кажа кога. Чакай, Вики. Не бе, Вики, чакай секунда, бе, брат. Чай само, че имам да свърша една работа. Аз чакам. Чакай. Аре бе, тук ли сте? Тука сме. Вики, четеш ли какво ти пиша по скайп там за CS-а? Да ви кажа за това, за това поп фолк, тия работи. Да, Мисъл, добре, позволявам ти да пееш рок или нещо друго. Дай, 3, 4. Какво 3-4, бе? Нали нещо искаш да показваш ли, какво? Абе, не бе! Давай сега, пей там, Гошко. Стига. Абе, какво бе? Набързо. Нищо ме. Това песен искаш да ти пея, просто няма смисъл.
Добре, ей тъй на бързичко, споко. Ей тъй. Ате. Бърдей! Айде вие пейте де тогава. Да. Аз? Абе, да, знам, че свириш на пиано, но се помъчи да пееш. Колко пъти чакай, че свириш там на пиано или на томбора или на кой там. Пей мъничко, моля се. Ама не бе, човек, в смисъл, Абе, аз не добре, съм... бе, абе, тихо сега, айде пей мъничко. Аз не мога да пея. Ми научи са. Ем, Ние нямаме часове по музика. Не мога, но не искам, ще ти затворя, ако почнеш ти да ми пееш. Добре, ама... Не, много кратко, Happy birthday to you. Давай, песен. Айде, пейте и вие с мене. Айде. Айде. 3-4. Айде, бе! Ми давай ти, бе! Що ти ли почваш? Абе, я ли да я вика, бе, айде пей там. Няма да пееш, що трябва да пее? Що тъй? Айде пей, бе, луд, виж какъв си дивак. Аз съм. Ами, че да. Ми че да. Ами, какво ти кажа, бе, човек? Абе, човек, ти от тази планета ли си, бе, мой? Не съм. Не съм от твоята планета въобще. Не можеш да си представиш какъв ми е живота. Ти богат ли си? Не съм. Или си, кой знае какъв богаташ си? Каква кара баща ти? Аз, бе, Како? Викай, да си говорим на лично, да ние сега се обади. Ало? Бъртото, бъде психопата. Вика, аз ще към ИЦЕС. Ама и налично има ни го това го пак е сега, ако дигне. Аз ще вика, тате, ти сега първо там матераснат. Влизам в същия сървър. Ама влизам в същия сървър.